Ще имаш бал тази година? Сигурна съм, че всяко едно момиче иска да има хубави пърхащи мигли, за да изглеждат възможно най-добре. За мен трябва да се сложи очна линия. Колкото и малка да бъде, дори да бъде само в основата на миглите, ще създаде много по-добър ефект, когато сложим изкуствените мигли след това. Аз обаче си падам по издължената очна линия, така че ще си направя и опашчицата. След като сме приключили с черната очна линия, ще вземем брокатена такава и ще подчертаем кът криса, който направихме. Отново трябва да бъде над сгъвката на окото, защото иначе когато погледнем напред, тя ще изчезне. Може да използвате брокатената очна линия в началото на окото. Силно ви препоръчвам за изкуствени мигли да използвате снопчета, вместо този тип мигли на лента, защото те има много голям шанс да започнат да се отлепят от някоя ъгълче, докато при снопчетата дори някои от тях да паднат, пак ще си имате добре подчертани мигли и няма да ви падне цялото око. Преди да започнем обаче с реденото на снопчетата, трябва много добре да си извием миглите и да сложим поне 2 слоя спирала. След като сме сложили спирала и сме оставили хубаво да изсъхне, взимаме си едно от снопчетата и хубаво му слагаме лепило в крайчето. За сигурност използвайте безцветно лепило, защото с черното има голям шанс да се омажете. Започваме да ги нареждаме от края на окото и го поставяме между вашите мигли, там където има дупчица. И ако сте изчакали лепилото достатъчно дълго време да изсъхне, снопчето трябва да залепне веднага и да си остане на място. Другия добър вариант е, ако имате само такива мигли, но все пак искате да си направите снопчета, просто ги нарежете на малки парченца. И ето така изглеждат очите ми вече с около 5-6 броя снопчета на око. Продължаваме към лицето. Започвам с коректор под очите. Ако имате някакви пъпчици, както имам аз в момента, ми слагаме по една точка коректор и го оставаме да изсъхне напълно. Коректора под очите си го разнасяме с гъбичка и сетинг спрей. Това е фондютенът, който съм използвала и на моят бал. Изключително добър, много покривен и доста издръжлив. Фондютена първо го разнасям с четка. Това ще го доразнеса с бюти блендера. Продължаваме с руж. Той се разнася най-добре с такава четка, която е плоска отпред. И го изнасяме нагоре по скулата, вместо да го вкарваме навътре към бузите. След това съвсем лекичко ще контурираме лицето, като поставяме контура отгоре върху скулата, буквално може да си напипате къде ви е коста, като е абсолютно излишно да се прекалява и с контура и с ружа. Както и добавям съвсем малко отгоре върху челото. Ще добавим и допълнително хайлайтер, като напоследък използвам този от Essence, който ме впечатли с качеството си и цената си. Създава един супер натурален блясък, без да има някакви големи брокатени частици. Преминаваме към устните. Могат да бъдат нюд, може да си сложите червено червило, може да използвате глант, каквото ви харесва. Аз ще заложа на един леко кафеникъв молив и на едно матово червило. И накрая, след като сме готови, завършваме с обилно количество сетинг спрей. Мисля, че се получи много красиво и нежно и мисля, че такъв тип грим би отивал на всяко едно момиче. Кажете ми вие какво мислите за този грим и дали искате да ви предложа някой малко по-цветен и интересен вариант.